Здравейте! Здравейте! Я хочу вам сегодня рассказать о краниосакральном ритме. Днес искам да ви разкажа за краниосакралния ритъм. Что это за ритм? Какъв е този ритъм? С какой системой он связан? С каква система е свързан? И как он влияет на весь наш организм? И как той влияе на целия ни организъм. У нас есть дыхание, Имаме дишане, есть сердцебиение, имаме сърдечен ритъм, сърцебиене, и есть краниосакральный ритм, имаме и третия ритъм, краниосакралния ритъм, который отображает наши функциональные и витальные качества. който отразява нашите функционални и витални качества. Работая с краниосакральной системой, краниосакральной терапией, мы повышаем и улучшаем эти качества. И работейки с краниосакралната терапия, с краниосакралния ритъм, ние подобряваме и повишаваме тези качества. Ждем вас на нашем семинаре. Очакваме ви на нашия курс. Станьте специалистами краниосакральной терапии. Да станете специалисти в краниосакралната терапия. Благодаря. Благодаря.